Иванов, един от съпредседателите на Демократична България, част от коалицията Продължаваме промяната Демократична България, прави изявление пред журналистите, да го чуем. Той постави срок, че до нова година конституционната реформа трябва да е факт. Вие приемате ли, съгласувано ли е с вас този срок? Да, това е обща цел. На конституцията, ако може да ни кажете как ще бъдат. Всяка партия по-отделно ли ще си внася проект или ще бъде един общ законопроект, който ще бъде обсъден? Както знаете, първо, целта, колкото може по-бързо, по възможност до нова година да приключим с конституционните промени, е обща цел. Що се отнася до законодателната техника, сега е започнала работа неформално конституционната комисия, там тече съгласуване. Нека да видим какво ще се разберат колегите и ще можем да коментираме по-покрай. Но ние, разбира се, имаме законопроект Демократична България и Продължаваме промяната, който, радвам се да кажа, е съгласуван и обсъден с Правосъдие за всеки, извинявайте. ДПС няма достатъчно подписи да внесе собствен законопроект, както се процедира. Ами нека да видим в Конституционна комисия как ще се организират работата, ще мога да коментирам. Тоест от технологична гледна точка. За нас е по-добре това, което ще гарантира резултат в посока на това, което сме си поставили като цел в времевите рамки, които не си коментирахме току-що. Като процедура, очевидно, всяка парламентарна група има възможност в създадената специално комисия по конституционните въпроси да внесе свой проект, с изключение на ДПС, които нямат тези подписи, или и те имат тази възможност за отделни проекти. Но вие работите ли да бъде общ проекта и наистина срока да бъде до края на годината? Конституционната комисия, това е едно от принципите на този формат, че всяка парламентарна група, независимо от нейните размери, може в рамките на работата на комисията да своите идеи да ги постави на обсъждане. Нека да видим как Конституционната комисия, знаете, че не съм член, ще си организира работата, за да можем да отговорим с повече детайли на тези въпроси. Господин Иванов, има ли идея за ново изменение в закона за съдебната власт, предвид повторния отказ на прокурорската колегия да назначи адвокат? Ами, обсъждаме това и ще изчакаме първо становището на министъра на правосъдието по тази тема. От наша гледна точка всъщност не се налага такова изменение, чисто като четем текстовете. Но ще съгласуваме с министър Славов неговата позиция каква е и тогава ще вземем окончателно становище. Казахте, че в механизма, който ще бъде разписан, именно ще се посочва това как се внасят законопроекти. Mm-hmm. Там ще залегне ли специално място да има този законопроект за Конституцията, за да няма спорове и да не се повдига допълнително напрежение? Аз не очаквам да има спорове и в механизма е възможно да има и текст за Конституцията, но няма нужда да според мен от това нещо, тъй като нещо, което еднократно ще се случи. А бързата или бавната писта ще гоните след като срока е крайна? Това е въпрос на мнозинства, както вие знаете. Тоест, отказали ли сте от идеята, вече да има? Не, не сме се отказали, но не мога да ви съобща, че има такова мнозинство. Тоест, няма. Тоест, за момента не се е формирало. Вчера президентът отправи критики към вас за това, че слугувате на Делян Пеевски и Бойко Борисов. Вашият отговор? Вижте, всеки път, когато видя колко се дразни президента от това, че има правителство редовно, което следва нашите приоритети, аз се убеждавам, че сме на прав път. И като видя как в момента, в който България наистина почва ефективно да помага за общите усилия на международната общност да спре руската агресия в Украина, и как ние се работим за ефективното освобождаване на българската енергетика от руско влияние по отношение на пристанище Росенец, например, и той веднага реагира болезнено на това, знам, че сме на прав път. Това, което за мен е важно, е един документ, който ще ви припомня. Демократична България излезе с една декларация на 13 май 2022 година, която очертава амбициозна програма за депутинизация на страната. Там са нашите приоритети, включително по отношение на съдебната реформа, борбата в корупцията. Това управление следва тези приоритети. И за мен е важно да служим на тези приоритети и то да служи на тези приоритети, дотолкова доколкото това се случва и президента реагира нервно. Аз знам, че всичко е наред. Сега президента по-голям опонент ли от Делян Пеевски?
Аз не мисля, че можем да мерим по този начин. За нас президента сам се поставя в позиция да бъде опонент на тази програма. Мене ме интересуват програмните положения и програмните приоритети. Господин Радев избра да застане в една от най-възможно ретроградните позиции. Бих казал позиция, която заплашва националния интерес. Защото националният интерес на България е еднозначен. Той, нашия интерес е да има здрави гаранции за сигурността на нашите граници в региона и сигурността на международното право в региона. Русия, чиято гледна точка президента се по-видимо така адвокатства и Русия се работи за това в региона да настане хаос, да се възцари правото на силния, а не правото на международния ред. И от тази гледна точка аз не мога да си обясня той как си представя своята позиция, но тя обективно противоречи на българските национални интереси. Естествено, това го прави наш опонент. Другото, което виждаме, е, че господин Радев се държи като човек в кампания. Той, вместо да се придържа към своята конституционна роля на обединител, който търси обединяването на различни обществени групи, на различни политически групи в България, дори когато отива да открие монумент на триколора, което би трябвало да бъде едно усилие за обединение, успява да произнесе една от най-разделящите речи в историята на българското президентство. Това е очевидно поведение на човек в кампания, очевидно поведение на човек, който продължава да търси начин да разшири своето влияние. Лишение от основната възможност, която имаше през служебните правителства, това го изнервя и търси други начини да всява разделение и да се опитва да влезе на политически терен. И така, още от реакциите в кулоарите през днешния парламентарен ден, гледайте в новините. Сега отиваме към